И здравейте хора, тук пак съм Extreme BG и днес ще ви покажа Blockade 3D PvP епизод 3. И така, да влезем на Blockade 3D, само да изляза от скайпа си. По-бързо. И сега, ето малко остана да ляза на това. Само да ви кажа, в коментарите пишете някакви си неща, с което мога да снимам, защото с Camtasia Studio 8 много ми лагва. Спомнете ми нещо, което не е с Fraps или Bandicam или Camtasia Studio. Окей? Напишете ми нещо, с което мога да снимам добре, без да ми лагва, ако може. Чакайте, апдейтинг. Кога стана апдейтинга, бе? Тоест, какъв апдейтинг, бе? И така хора, ако ви е харесало видеото, моля ви абонирайте се и харесайте клипа. Чакайте да спра музиката. Така. Само да ви кажа това. И моля ви, много ви моля да напишете нещо, с което мога да снимам добре, без да ме лагва. И дано и вие да сте намерили нещо, което не е с Fraps, Bandicam или Camtasia Studio. И чакайте малко, ще дам на пауза. Опс. И така, върнах се. Само да знаете... доста тичах. Добре. Сега... моля ви, абонирайте се! Добре. Пак ще игра на Capture. Мили боже. Ще избухне сърцето ми. Ще припадна. Добре. Аз игра на всякакви игри. Ще снимам и на тях. Мили боже. От кой да бъда? Бяло? Ще бъда от... затова има апдейт. Айде... зелени, ади. Добре. Супер. Идвайте. Къде ми е мишката? Да, по-опитам. Баси, бе! Странно. Тук беше... Ей там, няма как да го покажа. Ето отдолу има един зелен куб. Там защо пише блок на български? А на това пише Аксе. А на това МПС, а на това... чуйте, файт. Добре хора, извинете малко, ще изляза и пак ще вляза. Минито ще играем. От червенче. Така, удачно.
убил. Сега ще трябва да атакувам сините. Трябва отново да убия. Фак. Какво правят? Чай, аз съм убил някой. Това е странно. Аре, стига така ми лаги. Извинете много за лагването. Да искам да ви кажа, че... Извинете, не исках да ви кажа това. Исках да ви кажа, че видеото няма да бъде чак толкова много дълго. Нещо не стана добре, защото много ми лаги. Видеото няма много бързо да се качи. Майче убиня. Не, откраднаха ми кила. Абе, знаете какво. Абе, чак колко близо е. Фак. Бре, трима души срещу мен. Добре, това вече го разбира. Я. Абе, откъде ме бе? Абе, човек. Баси бе. Майка му! Знаете ли какво? Аз на капчата бях? Да, не съм бил. Извинете. Се е прекъснал. Готово. Някъде капча, в който има само 5 души, спокойна, тишина и вече никой такова. Ау! Ще бъда от шефовете Робърт. Чете я, само компа е бомбон. Вкусно. Добре. Само да искам файт. Кои бяха тия пика, бе? Келот. Ние сме най-силните, бе. Ой, аз сега не съм ли убил? Вижте какво са взели те? Снайпера са взели. Чакай, аз къде вървя. Много спасибо, Мони. Чакайте, още едно. Не, идва някой. Се чувствам, че идва някой. Така ми лаги, брат. Тия московичета. Добре, презимахме още едно. Сега да видим ето ония зелен човек. Който се опитваме да хванем отдавна. Този престъпник. Той не е престъпник. Но каза, че е убил животно с палец. Но аз за малко да го бия. Кой го бие по дяволите? Аре, стига бе, откъде ме погледна човека? Баси хакер. Добре, вече ще имам това да поям. Бомбони. Вкусни бомбони. Хубаво. Абе.
Dark. Супер. На тебя, коч. Вижте смс джиты. Моля ви, абонирайте се, защото след малко ще затворя клипа. Ох, вкусни бомбони. Това не е честно, когато гледах пазва се домва. О, супер. Ако бях италянец, ще да кажа на тия бомбони: мама мия, посуди! Добре, килнаха го. Откъде? Откъде? Откъде бе? Че невъзможно. Абе, Нексус! Стига вече. Отгоре. Хакери бе, хакери. Някой си тук ми се прави. Знаете ли какво е шестерна ракета? Ей там. И да отиде където се падне. Ако бие човек, той ще се чува. Аре бе. Аз да и кажа, че съм Extreme Lord BG. И много силно ви моля, много силно, да се абонирате. И да ви е харесало клипчето, което направих заради вас. О, супер. О, супер, убиха той, мангал. Я стига. Поне бомба. Къде си изгуби този? Не! Окей. О, фак! Как така пропуснах? О! Да. О, извинете, че духам на микрофон. На ти! Талибан. Добре. Кънтър, аз се казвам малкият талибан. Чудо. Случайност? Не мисля. Случайност? Не мисля. Случайност? Не мисля. Абе, бас си бе! Аре хора, това беше от мене, да ви е харесало клипчето. Пожелавам ви много успехи в YouTube. И който ми се абонира на мене, аз ще му се абонирам и ще му харесам малко клипчето. Ако ми хареса дето. И хайде, чао! И не забравяйте в коментарите да напишете нещо, с което мога да снимам без да ми е лаги. Освен Fraps, Bandicam или към тази студия. Която и вести да е. И